Какво е да си мърша? Мърша, това е една от най-разпространените форми на живот в България. Синоними на мърша са мастия, бачавра, минеткаджийка, ковра, сополоиздухвачка, кифла, баница или просто буклук. Как да познаете мършата в околната среда? Ще започна от черепната кутия. Най-често черепната кутия е покрита от защитно-маскировачна окраска. Тя съдържа фондиотен, червило, очна линия, молив за очи, фалмастри, влажна боя. Водят се от правилото, колкото повече е, толкова повече е. Те са задължителни при всяко излизане в околната среда. Дори до магазинчето до входа на панелката. Все пак не се знае кога ще срещне принца на бяла хикс шестица. По повърхността на черепната кутия понякога има козина с недостатъчна дължина, в скоби поне 1 метър. Това се коригира с изкуствена такава. Термина за назоваването е екстеншъни. Бележка към батките. Когато държите контра за екстеншъните, назадна има опасност за разглобяването им. Цялостната епилация на тялото е задължителна. Незнайно защо мършите не винаги включват мустачния участък в процедурите. Други синтетични материали, които се влагат в черепната кутия са осветителни пластини за очи, наричани лещи, каучукови устни и други. Бележка на автора към мършите. При употреба на смазочни материали под налягане в областта на лицето затворете очи, за да не разместите или повредите лещите си. Важен аксесуар са очилата тип фарове на Икарос, задължително Гучи, Dolce & Gabbana, Армани или друга оригинална реплика. Друг важен аксесуар е айфона. Той ви е необходим, за да чатите и да се тагвате от кафетата и дискотеките. Иначе как ще разберат хората, че сте били там? Тяло. То трябва да е с черен до тъмно черен цвят, наподобяващ циганка метачка от югозападна България. Това се постига с редовно ходене на солариум 10-15 дни в седмицата. Гърдите трябва да са каучукови, натурално големи, или поне смачкани от 2 номера по-малък сутиен. Маникюра. Той трябва да е дълъг поне колкото пръстите им. Ако не дай си Боже счупат нокът, ще разберете по наподобяващия нещо средно между сирена на пожарна и воена прегазено куче писък. Облеклото трябва да показва колкото се може повече плът и провокативност, сиречи счукай ме в кенефа. Това е приятна гледка за нас батките, по това предполагам, че и за бащите и дядовците им. Последното не важи за някоя кифла, която повече е наблягала на кифлите. Най-честите зони на околната среда, в които може да засечете този животински представител са дискотеки, молове, кафета. Всяка мърша започва своето развитие още в гимназията. Все пак колкото по-бързо изкурволяса, толкова по-рано има шанс за хикс тройка, бяла, хикс петица, бяла, хикс шестица, бяла или друг мършомобил. Любимото място за по-нататъчна реализация на мършите е Нов Български в София. Веднъж пристигнали от провинцията тук, те автоматично вдигат 3 левела. Най-големият им проблем в столицата е ориентацията. Обяснимо, все пак София е 100 пъти по-голяма от родното им село. Още по-голям проблем е, ако се возите при мърша и кажете, тук зави и наляво ма. Докато обяснявате ваше или нейно ляво, вече ще сте подминали 4-5 пресечки. Как да познаете мършата в социалните мрежи? Задължителният минимум на албумите и във Фейсбук е 70. Главният албум е озаглавен, например, Емито, Еминка, аз и моето аз и прочее. В този албум има снимки, снимани в огледалото на гардероба или друго огледало в дома й. На всичките с нацупени устни, тип презряла слива, настъпена от маратонка Адидас. Останалите албуми са както следва: Плаза 24 април, Плаза 25 април, Биад 26 април, Nightflight 27 април, Sin City 20 и така нататък. Там ще са поместени нейни снимки в огледалото на кенефа в същите дискотеки, с нейни себеподобни. Също така и снимки, на които кърши кючеци нагазила диванчето на сепарето, мятаща салфетки. Трагичното е, не че ги има тези албуми, а че няма други освен тях. В природата се засича в няколко телесни състояния, с намръщени устни, с айфон в ръка или с разтворени крака. Статусите във Фейсбука им няма да ги коментирам. Просто защото са били яко слабоумни и съм ги забравил. Критерия им за мъж е следния: да има пари, да кара лимузина или джип,
след 2009 да плаща сметките и да е батка. Последното не е задължително при наличие на останалите критерии. Сиреч може дядка вместо батка. Моя съвет Чеки Джи, ако попаднете на такъв индивид след като му пръснете сливата, бягайте сякаш ви гони двуглав питбул. И най-важното, шарни това видео да си знаят.